добре. Добър вечер, дами и господа, добре дошли на епизод 25 на първото единствено предаване за брокери и собственици на агенции за имоти. Следващото ниво с мен Щелян и колегата ми. Добър вечер и от мен, дами и господа, в епизод 25 с мен Георги. Що повтаряш? Свързваме с днескашната тема. Окей, добре. Те брокерите трябва да повтарят от време на време или обичат да им заповтарят. И аз така. Радвам се, че тази вечер сте с нас и сте отделили от времето си да присъствате на този толкова важен и интересен епизод. Всички знаете, че създадохме Primo Plus Академията и следващото ниво, за да може да поканим тук хора, които са успели, специалисти в техните области, които да споделят тактики, философии, стратегии и съвети за това как да бъдем по-добри, как да улесним живота си, как да станем по-добри брокери и как да стигнем до следващото ниво. Освен това, много добре знаете, че брокера, като човека, който е първа линия на нашия бранш и на нашата индустрия, е в пряк контакт с съдника, с клиента, с човека, който определя имиджа на нашия бранш и имиджа на всеки един от нас като част от нашия бранш. Така че е изключително важно с усилията, които полагаме ежедневие, както ние, така и вие, да подобрим имиджа на брокера, да повишим нивото на бранша, за да работим в една много по-добра среда. Стандартната процедура, напишете ОК или едно палче, дайте за това, че не чувате добре. Не би трябвало да имаме проблем с звука, нито пък с картината, но все пак искаме да сме сигурни. Бърнард Ръсел е казал, един от симптомите на приближаващ емоционален колапс и бърнаут е вярването, че работата ви е ужасно важна. Всички се срещаме с големия и тих убиец стреса, но много малко от нас го разпознаваме и когато попаднем в един водовъртеж, се чудиме какво ни се случва. Аз имам обяснения. Тази вечер на гости в епизод 25 е един много добър специалист, който познава както дълбочините, така и тъмните сенки на човешкия мозък, съзнание и подсъзнание. Защото темата ни тази вечер е как да оцеляваме в високо стресовото ежедневие. Преди това бих желал да ви представя дългото резюме на нашия гост в някакво изречение. Именно нашия гост е роден през 1968 година в Свищов, завършва медицина през 1994 година в София, придобива специалност по психиатрия 1999, работи като интерн в клиника по психиатрия на ВМА София, за тези, които не знаят какво е ВМА, Военно-медицинска академия 1994, асистент е, също така и старши асистент от 2005 до 2009, става главен асистент 2011 година, а от 2012 до 2018, обърнете внимание, е началник на психиатричната клиника в ВМА. Придобива също така и образователна и научна степен доктор през 2005 година и е избран за доцент през 2012. Ръководител на множество научни проекти и лекции в България, в чужбина, междувременно и хонорурован преподавател в Нов български университет, а именно към магистърската програма клинична психология и психоаналитична перспектива. Много тематични курсове, над 40 научни публикации, една самостоятелна монография, участие в учебници и учебни помагала, но най-вече огромен, огромен опит. Дами и господа, тази вечер на гости не е, освен изключително голям специалист и воен в кръвта си и в костите, полковник, но междувременно доцент доктор Тони Дончев. Тони, за нас е огромно удоволствие. Добре дошъл. Благодарим. Благодаря, че прием нашата покана да говорим за толкова интересна и толкова мащабна по размерите си епидемия, която тихо и шумно владее българина, но... Със сигурност не можем да обхванем цялата тематика в рамките на времето, което имаме днес. Но за да може да започнем възможно най-фокусирано, първо бих искал да те попитам, има ли цифри в България, които да показват мащаба на стреса сред населението? Тоест статистики, някакви след... Някаква цифра има ли за стреса? За съжаление, то е много трудно измерима величина, самия стрес сам по себе си. Статистика по принцип на специално на психиатричната заболеваемост в България към настоящия момент, за съжаление, няма. Твоето лично мнение? В този смисъл... Колко широко разпространение не? Стресът е неизменна част от нашето съществуване. Значи няма човек, който да не живее в стрес. И... Тоест 100% покритие. 100%. Това е цифрата, може би. 100% покритие. Окей, добре, супер. Това пак беше идеята. Заразиха мрежа на някои оператори. Той разбира се за... Как да кажа, има интензитет, има сила,
има и чисто характерови, темпераментови човешки черти, които предполагат вкарването на хората в ситуации на стрес. Има хора, които някак си им е заложено да отбягват ситуациите на стрес и аз също мисля, че това е нещо генетично, защото аз въпреки съзнанието за това никой не съм успял да избягам от стреса. Да го заобикриш, т.е. си да, няма... някак си да теоретично го владееш перфектно. Теоретично разбирам нещата, но как да кажа, виждам как някои успяват и изпитвам, да речем, благородна завист. Как се случва това? Разбира се, всяко нещо си има цена, включително и бягането. Няма начин да бягаш от нещо и то да не те застига в някакъв момент. Да. След като чухме за този огромен мащаб, а именно стреса, той е положителен и отрицателен според моите разбирания. Не знам дали е така, може би ще ни обърнеш внимание. Но да поговорим малко за това, какво е стрес и какво го причинява. Дай да влезем малко по-дълбоко, да видим какво стои за тази думичка и това състояние. И най-вече, много важно, какво го причинява. Значи има една скала, която е груба ориентировъчна скала, клинична скала за оценка на стрес. Това, което е интересно и според мен би било интересно и на зрителите ви, е, че по тежест на стреса еднакво измерими и еднакво значими са както позитивни жизнени събития, например, раждане на дете, например, сватба. Тук колегата разбрах от това, че ще се жени утре. Той изглежда много стресиран. Това е факт. Той го отрича, нали? Освен това, той е подложен на продължителен стрес. Сватба, как беше, една сватба, оня ден, втора сватба след няколко дена. Това е изключително тежък стрес. Със същата интензитет и тежест върху организма и загубата на близък човек. И за заболяването от тежка нелечима болест. Тоест, както позитивните, така и негативните жизнени събития се отразяват по един, как да кажа, идентичен начин върху организма ни, върху тялото ни и върху психиката ни. И да си радостен, и да си оплашен и тъжен е еднакво тежко за човек. Тоест, животът, който ни се случва ежедневно, всъщност причинява стрес, независимо дали е радостта от нещо или болката. Тоест, ние постоянно сме изложени на това. Точно. Добре, но реално погледнато, самият живот ли ни кара да сме стресирани, Тони, или по-скоро смисълът, който ние предаваме на нещата, които ни се случват? Смисълът е това, което, как да кажа, което дава късните отражения върху стреса. Тоест, преработването на стреса в позитивна или в отрицателна посока е това, което ни дава изхода от стреса, който носим. Ще дам пример. Излиза човек от вкъщи и настъпва едно кучешко ако. Да. Бърза за работа, защото шефа му е не много приятен човек и си казва, ако отида така в офиса, ще ме реши ужасно. Освен това, как да кажа, и без това не ме харесват, сигурно ще ме изгонят от работа. Ако се върна вкъщи да сменя обувките, ще закъснея драматично. И най-вероятно пак ще ме изгонят от работа. Интерпретации на темата дал Господ. Има възможности много. Но човек може да погледне и позитивно на това събитие и да каже, Боже, добре, че не съм забравил си обувките. Или казват, че на парите. Или нещо от сорта. Човек може да намери позитивните неща и това му помага. И това е изключително ценно, за да успее да се пребори с стрес. Ние го преживяваме навсякъде. Много често се случва вкъщи, прибират се нашите близки хора и казват, не, с какви ужасни неща ми се случиха. Слушаш една дълга история от жена си и в нея не намираш кой знае колко стресиращи събития, но тя е преживяна тежко. Да. Тя е преживяна като обида или като някакво разочарование. Има голямо значение, подкрепям думите ти, смисъла, който се придаваш на нещата. Добре, а как? Кое вътре в нас решава какъв смисъл да предадеме ние на това, че си стъпал на кучешкото ако? И всъщност въобще до каква степен да се притесняваме, да го видим от позитивната или от негативната страна, да се хванем за косите и да кажем, това е страхотна възможност. Кое решава вместо нас, кое е добре, кое е лошо и ни натиква в тъгата или в радостта? Тук е разковничето. Аз мисля, че има факторите са твърде комплексни.
И поради тази причина е много трудно да операционализираме подобни детайли, да речем, от човешкия характер, mm-hmm. човешката нагласа към света, възпитанието на човека, жизнения му опит. Това е нещо. Това са множество и множество фактори от средата, които непрекъснато моделират нещо в нас и е заложено в адаптацията на човека. И в този смисъл е много, много трудно предвидимо или, как да кажа, възможно да бъде определен един фактор и той да наклони в едната или в другата посока везните. Тук, в тия ситуации, много полезна и ефективна е една психотерапия, защото тя може по пътя на чисто психотерапевтичните интервенции да промени този тип нагласи на човека. Тя затова не се случва едноактно. Промяната на нагласата. Промяната на нагласата, промяната на виждането. Тоест, ако ние сме се, тоест, ако сме черногледи като цяло, буквално виждаме чрез черни очила, т.е. това казваме, че носиме черните очила. Ти имаш някакъв въпрос? Да, също, да, да, да. Имам малко повече конкретика бих искал да вкараме за нашата аудитория и ще дам пример и ще прехвърля въпроса върху този пример точно. Имаме, излизаме от среща с клиент, която не е минала добре. Вариант 1, нали, черните очила и депресията. Вариант 2, не стана, обаче разбрах какво да направя следващия път по-добре. Тоест, същия въпрос на щеляна, само че в контекста на брокера, нали, защото е много по-добре брокера да излезе от среща с втората теза, отколкото с първата, депресия, поредния, така. Как да го прави брокера по-често? Трябва да обаче да направим едно разграничение. Ако човек е влязъл в депресията или в контекста, аз ще кажа думата депресия, но нека да включим тук и бърнаута, и профила, и всички уния неща, които не се случват в много това, там не е възможно. Защото депресията дава един тотално мрачен поглед върху света, всичко, което се случва. Okay. Подариха ми бутилка уиски или кутия бомбони, или клиента беше благодарен, но той сигурно с това изразява неголямото си доволство от моята работа. Примерно. Да. Тоест зависи как сме влезли в ситуацията. Точно така. Това е едното. Ако извадим от тази категорията хората, които са изгорели, прегорели или са просто депресивни, то от другите мисля, че един добър подход да променим нагласата у хората си, у тези, които работят, продават или независимо какво е естеството на тяхната работа, е да не бъде приемано като срамно преживяване или като срамно събитие някакъв неуспех. Да има възможност да бъде обсъждано в контекста не на оценката. Тук си казал нещо лошо, там си казал нещо, тук е добре, това не се прави така, това се прави така. А да се... Значи има такива техники, където човек получава съвети или опита на околните по идеята на равенството. Значи това в психиатрията ние му викаме супервизия между равни. Това, което се случва... Аз в тази ситуация бих постъпил така. Човекът отсреща казва, да, но аз съм бил в тази, която ти описваш, постъпих така и се случи еди какво. Тоест, какво да търсиме мнението на... Споделяме си опита помежду си като равни, без да даваме оценка. Тоест, на това. Не направил си го зле, а по-скоро аз бих направил еди какво си. Аз бих направил нещата по този начин. Или аз еди каква си ситуация постъпих още по-глупаво, нали, в подобна на тази ситуация, защото ние всички разсъждаваме и мислиме асоциативно и приемаме света асоциативно. Виждаш една ситуация и всеки от нас си казва, а да, аз в тази ситуация бях еди кога си. Ние така устроен човешкия мозък и човешкото светоусещане. Тони, нашите нагласи откъде идват? Тоест, начина по който ние интерпретираме нещата, как се определя? Защото те са индивидуални всеки един човек. Кое ги определя? И индивидуални, и много еднакви. Има сладки неща, има и кисели неща. Така. На сладкото по презумпция се мръщим, се усмихваме, на киселото се мръщим, но някой пък обичаме люти чушлета с оцетче малко повече. И е вкусно, и е сладко. И това е добре. Или и това е добре. Точно така. Нашия приятел много обича бира с торта. Страшен. Да, страхотно, тази комбинация е много сериозна. Аз съм опитвал шоколадови бомбони, не ми се получи много добре. С бира? Да. Okay. Не ми се получи. Най-вероятно това ще ми се получи. Тоест тази пътна карта, за която ние говорим, т.е. филтъра, през който всяко едно наше действие, дали след срещата с клиента сме, какъв съм загубеняк, изгубих или абе, този клиент какъв е идиот, или пък, аха, тук виждам възможност, за да го направя.
Кой оформя този филтър, който, през който минават мислите и след това излизат с някакъв цвят? Според мен е ключов фактор е срама. Срама, че няма да бъда прият добре от другите. Един срам, който е наслагван, може би от възпитанието ни в някаква степен, ако пипаш тук, мама ще плаче. Или всички уния модели, които са заложени в възпитанието на децата, те се пренасят и в другия свят. Вие сте шефове, менеджери на някакви хора и сте в цялата тази ситуация, вие се превръщате в техни бащи и майки. Всяка ситуация, която ви слага, как да кажа, насила да бъдете оценители, ви вкарва отново хората ви в оня детски режим на мама ще плаче, ако аз пипна печката. И оттам идва, може би, и срама и това усещане, защото аз мисля, че е логично да има 1% на успеваемост, ако говорим за продажби, 1%, някакъв процент на неуспеваемост. Абсолютно. Това е нормално. Това е брак в производството, когато произвежда, залагаш процент брак. Да. То си седи като модел, като нещо, което така се случва в света. Той в природата е така, не винаги стават срещата между яйцеклетките и сперматозоидите. Окей, да знаем, че нормално е да се провалим и да не се случат нещата така, както ги искаме винаги. Това е окей. Без да съм заядлив и дребнав, бих махнал думата провалим. Добре. Нормално е по някой път да не стават нещата. Да не стават нещата. Нещо много важно. Защото провала може да е оценка вече. Провала вече е оценка. Да. Това внася елемент на това, което се е случило, не е хубаво. Много често ние като хора си мислиме, че провалът е човек, т.е. че ние сме провалът, а не че ситуацията е провал. Там логично и се пренася. Три пъти подред не продавам и вероятно аз съм неуспешен. Аз не ставам. Не съм за тая работа. Това, хора ми се това са симптоми вече на депресия. Много когато интересно. Когато човек не оценява себе си или се подценява или умишлено, как да кажа, и злонамерено в кавички си поставя по-ниска оценка, отколкото околните, той сигурно си депресиран. Тоест, ако ние си поставяме по-ниска оценка, правилно да разбрах, от околните тогава идва депресията. То значи вече е дошла. Аха, т.е. вече това е симптома. Тя вече е дошла. Много интересно. Да, тук в този контекст би вмъкнал нещо, което много често се случва в тези мотивационни среди и така нататък. Нали? Ти казваш три пъти не успях, най-вероятно не ставам. И в този момент, нали, винаги изплува Едисон, и, нали, в който казва, той не се е провалил 9900 там пъти, а е разбрал 9000 начина, по които не може да стане електрическа кушка. Как работи това? И би ли работил за един консултант днес, нали, в смисъл? За съжаление, живее в малко по-различно време. Разбира се, да. Има ли някаква обща с тази картина? И 900-те пъти неуспешно нещо... Вече си фалирал отдавна, това е ясно. Да, по-скоро философията около тази рамка. Аз мисля, че в случай може да бъде изнесено обаче извън човека неуспяването на 500-ния път. Okay. Вероятно менеджер на някъде нещо е пропуснал. Okay. Дипломатично казвам, много ме било широко усилата. Най-вероятно е пропуснал последните 2 години, но това е друг въпрос. Вероятно организационен проблем. Това е интересно. Супер, връщаме се към... Да. Само извинявай преди това да напомня, понеже имаме добра гледаемост в момента и доста хора даже вече започнаха да питат. Благодаря за въпросите. Скъпи приятели, тази вечер доцент Дончев е при нас заради всички нас, за да може да ни помогне с фенерче в ръка или с запалената свещ в ситуации тъмни, в които попадаме, или да ни каже, че на базата на огромния опит, който има, нормално е някои неща, които ние считаме за черни и за лоши и които се случват само на нас, всъщност да се случват на почти всички други хора, ако не на всички други. Затова, ако имате смелостта или искате официално да ни зададете въпрос, или ако ни напишете с молба да не ви цитираме името на съобщение на страницата ни, ние ще зададем сега въпроса към доцент Дончев, защото той е тук, за да може да отговори на вашите въпроси. Питайте смело, въпроси свързани с нашата тема или с неговата специалност, за да може това предаване да бъде още по-полезно за вас. Аз се връщам към стреса. Ние казахме, че той има 100% покритие. Какви са симптомите и какви са последиците от него? Тоест, първо, как да го открим? Какви са симптомите? Много ми хареса мисълта, която цитира преди маличко. Когато човек се чувства неудовлетворен от нещата, които е свършил,
или когато човек си тръгва от работа с усещане, ох, свърши този ужасен ден, или отива на работа с напрежение, притеснение, гняв или страх, вероятно стреса, който преживява твърде, как да кажа, надхвърлил неговите възможности да понася. Mm-hmm. Това, разбира се, по отношение на работата. Ние си имаме всички потенциали и възможности по-скоро, нали? Тоест, така, различни нива. Хората имат различно ниво на поносимост, на стрес. Да. В личен план натовареността с стрес при някои хора се изразява с повишена раздразнителност, склонност да влизат в конфликтни ситуации. А един от типичните белези на бърнаута е така наречената дехуманизация. Т.е. превръщането на работата в нещо, на това, с което работим, в инструменти. И вие като нас работите с хора, тези хора са живи хора, и неотчитането на тези факти, че живите хора си имат своите нужди, желания, настроения, емоции, и гледането на хората като на някакви предмети, които трябва да бъдат изманипулирани, е един от типичните белези на бърнаута. Същество... Тоест, когато снижим човека от човек с неговите уникални емоции, чувства и философия към предмет, неодушевен предмет, или че винаги трябва да стане на нашата, точно така. Това е проблем, така ли? Това е този специфичен симптом на бърнаут. Ти наричаш и бърнаута в едно от твоите, така, наричаш го изпепеляване. Можем ли само за да въведем дефиниция на термина бърнаут, какво е? И каква е разликата от стреса? Бърнаут е по същество е едно депресивно разстройство. Депресивните разстройства включват в себе си загуба на енергия, снижение на емоциите и загуба на удоволствието от живота. Загуба на удоволствието от живота. Тоест, дай да опишем бърнаутът тия човек. Това, това е депресивното. Да. Това е депресивното. Синдрома бърнаут като такъв е въведен да даде малко патогенеза на този тип депресия, защото бърнаутът също е депресия. Сам по себе си. Но тя е депресия, която е предизвикана от специфични средови фактори, защото има и депресии, които не са предизвикани от средови фактори. Да речем, има генетична предразположеност, има, нали, психиатрично разстройство, депресия, което е малко по-бамбашка, да го кажем така, от професионалното изпепеляване. Бърнаутът може да засегне всички хора, независимо от тяхното предразположение, защото за психиатричните заболявания има предразположение. Те не се унаследяват. Никой не е имунизиран, Тони. Никой не е имунизиран. Тоест и много коравите мъже и жени също могат да направят бърнаут. Всичко тук е въпрос на пушинг. Колко много товар са отнесли тия хора. Като това магаренце, което товариш в един момент. По добре познатия модел на корпорациите, че колкото по-работи един служител, толкова повече трябва да бъде товарен. Разбира се, този подход води до изгаряне на служителя и до загуба на ценни кадри, разбира се. Тъй, че аз си представям, че добрия менеджмент предполага малко по-висок товар за хората, които се справят добре. Възможност те да получат повече, т.е. да бъдат възнаградени за усилията и труда и резултатите си. Ползването им по всичките модели на организационните психологии за това да бъдат примери, да водят останалите след себе си, но безкрайното им товарене задължително ще ги изгори. Ти каза средата. Коя среда и как средата влияе добре нас за бърнаута? За коя среда говориш? Човек е социално животно, аз за това се замисли как да го... няма как да кажем човек в професията, в професионалната среда е един, в семейството си е друг, макар че има много такива примери, в работата е мушичка, вкъщи е звяр или обратното. Да. Ако наблюдаваме внимателно такъв един хамелеон, ще видим, че има много специфични неща, които остават и в двете места. Нали, подчинението, садизма и мазохизма, те винаги се преплитат един с друг и да ги върват заедно. Няма как да избягам от това. Но тази среда, говориш за средата вкъщи, в работата, вътре в офиса, извън офиса, и какво можем да направим всъщност? Кое по-точно носи този бърнаут?
за да го осъзнаем и съответно следващите ми въпроси са свързани с превенцията, но сега да се фокусираме върху дефиницията им. Бърнаут е описан първо при медицински професионалисти, това са медицински сестри обаче като професионалисти, т.е. тези жени, повечето медицински сестри са жени, извършват доста еднообразни като дейност и работи, да включват системи, мерят кръвно, взимат някакви други телесни течности, грижат се за пациентите. И в повечето случаи лаврите отиват при докторите. За съжаление, това е факт. А пък наградата на сестрата остава малко... Остава изпепеляването. Остава изпепеляването, точно да, така. Да. Това се случва другаде, където е описан бърнаута с войници, които са участвали в множество мисии. Защото има и друг тип разстройства. Впрочем, ти работиш с лекари или директно с военнослужащи, които са били на мисии. Ти имаш много сериозен опит в това. Да, но там по-голям е проблем е PTSD-то при военнослужащите, т.е. травмното стресово разстройство. Там говорим за една съвършено различна категория, доста по... Да. Тежка инвалидизираща, защото бърнаута сам по себе си не е инвалидизиращ. Mm-hmm. Ако човек бъде изваден от средата и подходите в случая, правим аналогия с PTSD-то са различни, ако човек с бърнаут бъде изваден от средата и получи съответно рекреация, награда във всичките аспекти на думата за товара, който носи, той ще се възстанови. Докато при преживяването на боен стрес, човека най-добре е да бъде върнат отново в боя. С риск да разбие бърнаут, но е по-добре, отколкото да развие PTSD. Да, при всички положения. Добрата новина е, че нашата професия не ни се налага да стреляме или да се отбраняваме от летящи куршуми, но според изследване на CareerCast, брокерската професия е в топ 10 от най-стресиращите работи. Във връзка с това, понеже ние сме изключително големи фенове на тема превенция, т.е. по-скоро да не допускаме нещо да се случи, доколкото зависи от нас като хора и като менеджери, вместо да се справяме с последиците. Въпросът ми към теб е, каква превенция можем да направим, за да не стигаме бърнаута или до това токсично ниво на стреса, или вече когато той е факт, как да се справиме с него и респективно да постигнем вътрешен мир? Ако съм успял да ви убеда, че няма да преборите стреса като жизнени събитие, ви предлагам малко по-алтернативен подход. Осигурете възможност на хората да вентилират преживявания стрес. Значи фактора стрес той ще продължи да съществува независимо от нашите усилия. Кофти клиенти ще има, кофти ситуации ще има, тежки моменти в колкото ще предлага живота. Да вентилират имаш предвид да изпускат пара? Или имам предвид всички, как да кажа, всички възможни пароизпускатели. Така. Първият от тях е свободна комуникация професионална между хората. Тоест да не се притеснява да говорят за нещата, които се случват. А защо се притесняваме? То не трябва, то е страх да не сме този имидж на всичко знаещи, можещи. Защото винаги сме склонни да даваме оценка. Тоест... Лошо е, че се скарал на детето си. Нали, това всеки може да го каже във всяка една ситуация. И се случва спонтанно. Абе, това дете си го казал не е хубаво. Или това, което си направил, не е хубаво. Тоест, когато ние квалифицираме. Точно така, ние го правим спонтанно и без да искаме. Това трябва да бъде активно избягван процес. Да даваме оценка на хората си. Независимо, че го изисква понякога работата ни, но то да бъде регламентирано. Тук на тук си даваме оценка. В цялото останало време си помагаме един на друг. Вие ми помагате на мен, аз ви помагам на вас. Всеки от според позицията си, това не нарушава йерархията в една система. Да. Първото нещо е комуникацията. Отворени канали за комуникация. От там нататък следващото е възможност заедно да вентилираме в оня смисъл на думата. Онова с тимбилдингите не е случайно. То си върши своята работа, защото пък работейки с хора ние задължително натрупваме стреси сами помежду си. Заради неказани или пък казани неща. Непрекъснато има ситуации, в които ни се ще още нещо да кажем на някой колега, независимо дали е над или под нас в цялата верига.
Професионалната среда не го предполага, особено ако се реалистично предполага, но излизането от нея... Да, извинявай. Една пауза и те връща малко назад. Отворените канали за комуникация. Дай да си представим ситуация, в която брокер или търговец е в стресова ситуация по време на разговор с клиента. Как може той да поиска това разрешение? Всъщност как може да приложи съветите за отворен канал за комуникация, когато очевидно има напрежение в разговора с човека на среща? Идвайки насам, аз разсъждах, тъй като за мен материята ви ми е безкрайно далечна като разбиране, като естество на работата. Може ли само да те коригирам? Ние не сме в бизнеса с имоти, ние сме в бизнеса с хора. Така че от тази гледна точка, както си говорихме в предварителния разговор, дали продаваш чорапи, имоти или нещо или друго, няма голяма разлика. То се случва по един наш навсякъде. Така е. Намирам се срещу клиент, на който трябва да продам нещо. Аз съм в конфликт със себе си, защото знам, че това нещо струва, да речем, по-малко, отколкото е. Ти си го осъзнал, така ли? Да речем. Okay. Стоката, която продавам, не струва толкова, колкото искам от нея. Колкото искам за нея, но аз съм в случая посредник. Mm-hmm. Какво би се случило? Аз се задавам от гледна точка на клиента въпрос. Ако моя брокер ми каже, виж какво, този апартамент не струва 100 000, независимо какво. Моята оценка е, че струва 90 или 85, но това е ситуацията. Това ще му откажа ли, ако аз харесвам тая стока да я купа? Ще ти откажа ли? Не, няма да му откаже. Убеден съм, че няма да му откаже. Добре, но ако сме да речем в разговор с клиента, примерно, брокер се опитва да спечели клиента или продава си услуга, да не толкова колкото имота. Тоест, предварителен разговор, в който клиента да реши дали ще наеме този брокер или не. Как да поддържа? Добре ли да получи разрешението на клиента за открит разговор? Добре ли да споделя това, което мисли, трябва да запази известна дипломация, комуникативност или въобще да не търси сближаване на това ниво? В медицината има една стандартна оперативна процедура, която се казва информирано съгласие. Аз давам съгласието си на теб, mm-hmm, да бъдеш мой лекар. Как се случва това? Аз съм си казвал къде ме сърби, получил съм от тебе обратна връзка за това, че съм бил чут, какво е моето желание, къде е моята болка, къде е моето страдание. И това, което получавам от теб, смелено от твоя професионален вече, от твоя професионален език, но разбираемо за мен, е това, което ме кара да ти повярвам. Един фалшиво надут, да речем, лекар, или един свръхпрофесионално говорещ лекар, подкарвайки медицина, ние може да говорим съвършено на разбираемо, това е ясно, няма как да предизвика доверие от тебе. Нали, може да си кажеш, той е гледа, какво ми се прави на интересен, но това е реакцията на хората. Да. Имаме един колега от Велико Търново, може би в този контекст, Вайдо Славов, той има една култова реплика, когато разговаря с клиент, казва, аз съм човека с лошите новини, и ще кажа това, което наистина трябва да чуете, а не това, което искате да чуете. Точно. Това е заедно. Разбира се, пак е трик, но веднага след това, когато влезем в истинската реалност, защото хората си имат свои желания, те вярвам, че могат да бъдат сигурно структурирани или жалонирани в някакви, сложени в някакви рамчици човешките желания за закупуване на нещо, но при всички положения, страната, която ще купува, усеща, ние сме емпатни същества. Освен интелект, в нас има емпатност и винаги усещаш, когато човек срещу тебе играе роля или взема поза. Да. И в този смисъл не си представям, че без доверие може да се случи нещо. Затова вкарах и това за цената. Значи, ако получиш много добър коректна, ако вкараш една коректна своя оценка, казваш, това е моята оценка за тази ситуация, тя е трагична или не е трагична, пациента ще се оправи или няма да се оправи. Има такива и такива възможности за всичко това. Връщаме топката на нашия пациент, клиент, както искате го наречете, и той взима решение. Ще играе ли в този отбор или няма да играе в този отбор? Това е информирано съгласие. Това е информирано съгласие. Той същото и при вас. Включваме договор за това, че ще си вярваме и от тук нататък това, което се случва между нас, то ще бъде договорено в рамките за
за които сме се разбрали. Чудесен съвет. Да. Други начини, с които да се справиме с стреса, освен вентилирането, как можем да, да разтоварим, да изпушим, да презаредим? Най-сигурният и най-дефинитивно работещия модел за справяне с стреса, за лечение на депресия, за лечение на тревожни разстройства, имането на хоби. Чудесно. Как да се намерим хоби? Обикновено аз съветвам хората да пишат нещата, които са обратни на това, което ги натварва в работата. Дай пример. Брокера. Да речем. Моята работа е говорене с хората, да, както и вашата. Нали? Аз не правя операции, не, как да кажа, не върша нищо с ръцете си. Главно върша с устата си работата. Променяш настройки на гласа. Или слушам хората и показвам, че съм ги чул, защото хората много малко се чуват. Хората много малко се слушат. Това е голям проблем в днешно време. Това е чудовище, пак да. Засипвани сме, засипвани сме с канали на комуникация помежду си, но сме всъщност... Да. Никога не сме били по-изолирани и не чуващи себе си и другите. От годините на опита си мога да ви кажа, че на десетата секунда от влизането на пациента в кабинета ми, аз знам какво му е. Веднага. Нещо съм много добър, нали, такава ми е работата и това правя цял живот. Не защото съм добър, то става, как да кажа, нещо вътрешно. Но този човек не е дошъл само да му сложим диагноза. Този човек е дошъл да си поприказва, да не чуе. Иска внимание. Той иска внимание и иска да доказателство за това, че е чуд. Нали, защото ние всички живеем с уникалността на нашите проблеми. Ние с тези си говорихме, че хората имат мечти да имат жилище. Mm-hmm. Всеки обаче си представя, че неговата мечта е уникална. Да. И то е така в неговия свят. Разбира се, погледнато... Унези фантазии. Да. Иначе да, човешките болести, както и човешките мечти, могат да бъдат сложени в разни рамки. Нали, как да кажа, фантазирам мезонет с тераса без тераса, с две туалетни, с една туалетна, всичко може да бъде сложено в някаква рамка, като в това число и човешките мечти и фантазии, както са и човешките болести, разбира се. Но по-важно е, че човекът е чуд, неговото страдание е чудо или неговото желание е чудо. И че е значим. И че е значим. И когато това се случи, нещата тръгват, нещата се движат. За хобито, как да си го изберем? За хобито не си го вършихме, да. Карам хората да пишат обратното на това, което товари в работа. Например, в работа по цял ден говоря. Така. Моето хоби е... Аз си прекарам съботите и неделите не на скъпи хотели и заведения, а на вилата, където заварявам сред тружен и флекс. Правя разни неща. Твориш? Правя разни неща. Това твое желание или си принуден? Мой избор е. Разбира се, това са скъпи хобита, нали? Всички ти инструменти струват пари и се хвърлят някакви пари и се апдейтват инструментите и техниката, но това е място и пространство, в което аз работя нещо за себе си, нещо, което със сигурност няма да бъде оценявано, нещо, за което не носа ония тип отговорност, който нося пред хората, когато ги виждам като лекар. Защото този ми труд там може да бъде щупен, нарязан, изхвърлен и това... И пак да се го завърши после. И това няма да струва много. Това няма да струва много. Тоест, правя нещо различно от работата си и то ми носи удовлетворение. Казвам, ей, вижте каква хубава беседка се получи. Много съм доволен от работата си. Та беседка не струваше, е преработа. Добре, не давам ли пак оценка по този начин? На себе си. Това оценка на себе си, която, как да кажа, от която не зависи нищо. Добре ли, ако ние... Това е моето удовлетворение. Това е моето обратното на това, което ни натоварва ли? Това е моят модел. Okay. Това е моят модел, който ми струва, че върши добра работа. За да балансира, може би? Аз на щеля му разказвах, че моя дом е пълен с гобление. Аха. Разкажи ни за това, да. Голяма част, да кажем, половината от пациента ми са жени. На средна възраст, които се чувстват претоварени от работата си, недовлетворени, депресивни, тревожни. Тези жени обикновено са много отдадени в работа и много отдадени в семействата си. Нали,
жените, за разлика от мъжете, не свършва работния ден в 5:30, той част от него те първо започва. Да. Готвене, чистене, децата, нали, върват едни процеси там в това и няма край. И единственото време, което прекарват със себе си, е вероятно пред умивалника с щетката за зъби или в банята. Да. И тогава вече са толкова изморени, че вероятно не си спомнят и собствените си мисли в това момент. Или даже и не оценяват, че са сами със себе си. Точно така. Да. Начинът, по който да се излекуваш, е да намериш пространство и време, в което да бъдеш със себе си и да се питаш, как се чувствам? Добре ли съм? Не съм ли добре? Това няма как да стане по правила, да кажеш на един човек, сега ти сравнително млада дама, ще седнеш в 5 часа вкъщи и ще поседиш 15 или половин час и ще медитираш. Това няма да се случи. То няма да се случи. Не се случва, защото, как да кажа, пространството не го позволява. Но можеш да убедиш един човек да се занимае с нещо в този момент. И това да е мотива и повода. Той също е една елегантна измама. Казваме на близките си, хора, това сега е моето хоби, не ме занимавате. Аз в момента си шия гоблен. Половин час. Какъв е ефектът от намирането на хоби? Това, се случва през човека след това? Че успяваш да си питаш душицата къде е. Успяваш и да я чуеш, какво ще ти каже. И след това, т.е. реално този силен инструмент и това оръжие, хобито, помага ли ти да срещнеш деня с повече сили, с по-голяма успех, да зареждате? Категорично да. Защото избягваме от това наше вечно утре-утре, в което ще си починем. Аха, онази лъжа, която си повтаряме. След един месец ще излезе в отпуска и тогава ще се напочивам до смърт, дето се вика. Нали? Хората за това много често излизат в отпуска и умират, нали, от инфаркт, от инсулт или свалят някакво голям товар от плещите си и тогава всичко се разпада. Тоест трябва да не чакаме момента, в който вече тотално се ждава, който стресът се е превърнал в този, който ни държи. Аз се влизам в отпуските вече, така, че го започвам въпроса. Да. И то между другото, понеже сме в сезона на отпуските, очевидно. И на дините. И на дините включително, да, и на отпуска и така нататък. Да. Но ти го загадна въпроса, най-вероятно знаеш проблема и за след отпуските. Нали, че връщайки се след отпуска, получаваме огромен чук върху себе си, който може и да ни смаже. Който в нашия бизнес отваря една скоба обикновено, когато брокерът излезе в отписка, спира целият процес, дори да го разхвърля на колеги, всички си чакат неговия си брокер да се прибере. Един вид всичко е на пауза, ти изкуствено почиваш. Да. Точно изкуствено, да. Да. Връщаш се и след това не го даваш плей, нали, да тръгне до такова, а това е някакъв забързан кадър и почивката всичко, т.е. от почивката вече следа няма. Какъв е твоя съвет в този случай, как да се справяме с периода след отпуската, т.е. с стреса по време на периода след отпуската? Честно отложете всичко, което може да бъде отложено. Аз мисля, след отпуската, след отпуска, така. Аз си мисля, че ще бъде прието добре от един клиент или пациент да му кажеш, аз мога да те прегледам веднага. И аз съм го правил. Да. Мога да те прегледам и сега, дошъл си тук. Има още 10 човека в чакалнята. Ще те прегледам за 10 минути. Не предпочиташ ли да дойдеш другата седмица и си поговорим на спокойствие 30-40 минути? Да. Изборът е твой. Чудесно. Изборът е твой. Чудесен въпрос. Изборът е твой. Знаеш обаче къде е големия проблем и защо колегите не го правят? Защото повечето не умеят да казват не. Кажи ми защо не можем да казваме не в личен или в професионален план? Казваме да на чуждите приоритети и по този начин казваме не на нашите лични приоритети. Защо? Защото така сме устроени, така сме възпитани и, как да кажа, винаги има смесване на амбицията с нуждата, с ония тънък механизъм, аз ще се утвърда по този начин, като се справя и с това, и с тази ситуация. Разбира се, не се справяме. Разбира се, свършваме работа мърляво. И ако човек си даде сметка, че истинският мотив е всъщност да свърши работа добре, то тогава избора и отлагането става нещо много логично и разбираемо. Добре, време е за въпросите. Доста въпроси получихме, така че дай да видим какво мислят хората. Действаме с въпросите от колегите. Първи въпрос. До каква степен е добре да вземаме в предвид негативният аспект на емоциите след неуспешна среща?
Тоест, въпросът е зададен, когато говорихме за неуспешната среща. Тоест, има ли минимална ефективна доза, която можем да запазим за нас от огорчението, така че да ни служи като хъст за развитие и гонене на целта? Всичко ли негативно трябва да махнем или да се запазим нещо така да ни подбутва и да ни повдига хъса и тона? Аз мисля, че това, което човек може да попита колегите си, равни нему, като модел, мислиш ли, че тази ситуация може да бъде отиграна по друг начин, може да си го зададе и на себе си. Без да търси и той оценката на клиента. Той клиент беше много скапан, или голям идиот беше, или той беше много луд, непрекъснато очакваше, че има тук някакви клопки, нали? Да. Това са все оценки. Така. Когато хвърляме оценки по другите, ние задължително получаваме контраоценка от тях. Това е част от човешките отношения, да? Така. Значи, ако аз те оценяваме, логично и ти да почнеш да ме оценяваш, независимо от нашите позиции. Така. Но ако аз отправя съвета, как да кажем, обата към себе си, мога ли да го отиграя по друг начин? Цялата история с негативното престава да съществува. Защото аз търся алтернатива, а търсейки промяна, всъщност се адаптирам. Минаваме на ниво учене. Точно така. Да. Ти говориш за един вътрешен диалог, впрочем. Точно така. Не знам дали си имал възможността да попаднеш на една уникална книга на Виктор Франкъл, Човек в търсене на смисъл. Дали си имал възможност. Да. Ние трябва да се научим да водим този вътрешен диалог с нас. Той не е показател, че сме хаховци, т.е. че нещо не е наред. Т.е. да си говорим с себе си нещо нормално, нали? Даже изискуемо в такива ситуации. Има ли някой, който не си говори с себе си? Тогава може би говори с Господ. Може да не го признава. Да. И да не го счита за нормално. Този анализ е всъщност вътрешния диалог и... Диалогът е част от човешкото съществуване и то е, как да кажа, вербализацията на нашето усещане за света. Тоест да питаме себе си ли? Задължително. А кой ще успяваме, ако не успяваме, ще си платим. Добре, ако аз питам себе си, съзнанието ли пита и ако съзнанието пита, кой отговаря? Отново съзнанието. Съзнанието или подсъзнанието? Но ухото е отправено на там, където трябва да бъде чуто. Ухото слуша правилна посока. Дали ще го наречем подсъзнание? Дали ще го наречем душа? Дали ще го наречем питам тялото си, добре ли се чувства в тая поза? Нали, нахранен ли се? Думи цяло нещо, не се ще наче. Да, да. Къде? Какво ми се прави в момента? Колко пъти си задаваме този въпрос? Случва ли се? Аз много давно не съм си задавал този въпрос, сам на себе си. Бе, какво ми се прави сега? Е така. Да, да. А иначе питаме, какво искаш да правиш? А иначе питаме всички около нас, но нека си пропускаме себе си. Добре, продължавам следващия въпрос на Мирослава Стабинова. Как бихме могли да помогнем на клиент, който се чувства изморен, изнервен или стресиран от процеса на покупко-продажба? Чудесен въпрос. Супер. Това е един дълъг въпрос, който наистина трупа стрес. Стреса на нашите клиенти по време на наистина такава огромна транзакция, която много често е най-голямата финансова транзакция в живота му. И обикновено ще трябва да се справя, особено при избора на нов дом, ще трябва да се справя с последствията години наред. Защото ще живее в този дом. И не е сигурно, че ще успее. Да. Затова при нас е лесно мъже. Жената да реши. Да. Жена решава е. Нашата практика, жените обикновено вземат финалното решение за избора на дом. В практиката има такъв термин, който се казва нормализация. Ще дам пример от моята работа, защото е по-лесно. На теб ти говори Господ. Казва ти, че си лош човек. Така. Казва ти, че трябва да бъдеш наказан. Така. Този глас те преследва от събуждането ти до заспиването ти. Сигурно се чувстваш ужасно. Ужасно е да изпитваш това, което изпитваш в момента. Да се самобичувам. Да преживяваш това. Тоест, аз не казвам на вашите зрители да се превръщат в терапевти, но казвам, че ако вербализират това, което усещат от клиента си и просто го кажат, и го изкомуникират, това, което каза и ти тук, що това е най-трудният момент в живота на човек, защото това са най-големите пари, които ще хвърли с неясен изход, с неясен край, ще му се върнат ли, няма, те няма да се върнат, но дали ще успее да запази. Всичките това е най-добрият избор, няма ли нещо по-добро. Ако това бъде вербализирано, този човек там ще знае, че неговия дилър, неговия продавач го разбира и ще направи за него
това, което да направи, ви направи. Тоест, аз ти казвам, че разбирам какво усещаш. И го приемам. И е нормално това, което усещаш. То всеки човек би се чувствал в тази ситуация тревожен, изнервен, притеснен, мъничко параноиден, да няма някаква клопка някъде в цялата история. Това е нормално. Това е нормално. И ако аз го кажа, нали, защото има много нелепи ситуации. Какво толкова? 200 хиляди евро? Какво го плащаш? Това са дребни пари. Нали, не са от твоя джоб. Не са от твоя джоб. И влизането в тия героични роли няма как да накара този човек да ми повярва. Супер. Съветът е перфектен, да. Да, но понеже ти правиш по всяка вероятност това, което прави всеки един добър специалист. Да, да. Рано или късно някой използва някого, защото той има проблем. Освен ти, както каза, още от вратата го прочиташ и го виждаш за 10 секунди какъв му е проблема, коя е онази техника, която всеки един специалист, който наистина осъзнава важността на неговата професия и роля, трябва да използва, да достигне до истинския проблем, за да разбере истинския проблем. Как го правим ние като хора и какъв съвет ще дадеш? Защото ти казваш да го вербализирам. Ами аз ако не съм го усетил, какво е, ако не съм го разбрал, как го вербализирам на клиента? Тогава се говори. Докато го чуеш. Значи въпрос на стил на работа е дали човекът ще задава въпроси на пациента, клиента, пренасим ги условно, или е въпрос на стил да го оставиш да си изкаже това, дето си го е намислил, докато влезе. Да, и през цялото това време е важно да слушаш, за да можеш да върнеш това, което си получил от този човек. Но е важно да ги задаваме въпросите и, или да дадем, да подготвим средата, за да може човекът да ни каже всъщност. Важно е да му върнем, че сме чули наистина това, което ни е казано. Трябва да има чуваемост. Трябва да има чуваемост. Ако няма чуваемост, влизаме с алгоритмите, това е така, това е така, това е така, няма да има договор. Нали? Нито за терапия, нито за здраве. Няма да свършим работа. Може би един тип продължение на тази дискусия от Бистра Досева, как да предусетим човек срещу нас, било то служител, кандидат служител, клиент, приятел и така нататък, за депресивни състояния или по-зле. Как да предусетим? Има ли такова нещо или пак чрез въпрос трябва да стане? Човек не се радва на нещата, които го радват. Окей. Ако ми доставя удоволствие секса, а напоследък го отбягвам, вероятно съм депресивен. Ако ми доставя удоволствие да се виждам с приятели, дали ще пие или няма да пие, това е нюанс в цялата история, но напоследък отбягвам приятелите си, това вероятно е депресия. Тоест, може би трябва да влезем в разговор с приятните му неща и ако той не промени езика си на тялото дори за най-приятните си неща, означава, че има някакъв проблем. Ще има проблем. Okay. Тоест, добре е да отново явно да се гмурнем надълбоко и да излезем извън рамката на въпросите. Къде се виждаш след 5 години или професионалните въпроси, да видим човешката страна, за да разбереме реално по такива симптоми. Депресивен човек не се усмихва. Даже не е нужно да се гмурка човек много дълбоко. Депресията е нещо, което седи на повърхността. А човек, който е депресивен, няма желание, няма енергия дори да се изкъпе или да се избръсне, или да смени дрехите, да прави ежедневните си неща, да седне пред телевизора или пък, как да кажа, сядайки пред телевизора да гледа с интерес. Тоест да е там, а не да е някъде да ни дава. Защото много често депресивните са забодени пред телевизора, но там не се случва нищо. Ти му говориш пък той. Знаеш, всъщност това, което ти казваш, много ме напомня на един разговор, който имахме с Жоро преди няколко месеца, че всеки един човек, който иска да е предприемач, той трябва да мине през някои базови курсове за това да знае що е този счетоводител, каква е ролята му, що е този адвокат, каква е ролята му, как се прави бюджет, бизнес план и тъна и респективно. Всеки един търговец трябва да мине през един поне базов курс за разпознаване какво казва езика на тялото. Всъщност, да умееме да първо да се опитаме да предразположим човека, да четем доколкото е възможно и другото, което е да начин за изграждане на доверие, защото това ти, което каза, колко полезен би бил един депресиран брокер, колко полезен би бил на своите клиенти и на своите... Той за себе си не е полезен. Той за себе си, това ще ви казвам. Първо за себе си колко е полезен, пък камо ли за околните. Ай, колко е добре един търговец да влезе в опит за сделка с депресирани, дълбоко депресирани хора. Тоест идеята ми е, че според мен трябва да има, всеки един търговец трябва да има през такова обучение, именно да опознае човешката природа. Тоест как да разпознава сигнали или как да се свързва с човека на среща, даже и за емпатията, която
ти наричаш, може би така е по-правилно, емпатност. Емпатия, емпатност, аз не знам какво е правилно. И аз не знам, просто да по различен начин за това. Ако мога да си, как да кажа, да издам една тайна, консуматорското общество всъщност е измислено от психоанализата. С каква цел? Профит. Този свят лесно може да станем жертва, ако... Ако, как да кажа, да бъдем жертва и много успешни, ако познаваме тези процеси. Чудесно. Дай да ми между другите въпроси и да наближаваме финала вече. Смятате ли, че характерът на човек играе роля при справянето с стресови ситуации? Характерът и справяне с стресови ситуации. Категорично да. Но с една условност. Героичните характери и героичните пози са по-скоро рисков фактор за развитие на разстройства, свързани с стрес, защото те не са само PTSD и бърнаут, има и други разстройства, които се развиват психиатрично под въздействие на стреса. Та героичните мъжествени характери са по-предразположени към бърнаут, към развитие на такива разстройства. Каква е логиката на това? Ами, хората, които... Тоест мачото? Мачото с сигурност изгаря в една ситуация, пуснат с един пресметлив, леко хладнокръвен или пък обсесивен, тревожен индивид, който непрекъснато следи за опасности. Следи, изнерва, нали, има локатори някакви за опасности. И когато може ги избягва, когато може ги заобикаля и въобще търси механизми различни от сблъскването с... Чудесно. Имаме още... Има ли други въпроси? Сега също? Дай да видим нещо по-различно. Ние, скъпи приятели, малко този път ще минеме от времето. С, може би, ние добре нашия анализ накрая ще го съкратим много бързо. Да. Много въпроси имаме в интерес на истината. Все пак имаме много добър специалист и, както се казва, не ти правят четки. Аз имам предложение. Ако... да не оставяме хората без отговори, ако има опция да им отговорим писменно, аз и колегите ми ще седнем и ще си раздадем въпросите и ще получат всеки един от тях по един коректен отговор. О, това е прекрасно, чудесно. Да. Имаме ли все пак, искаш ли въпрос преди... имаме все още малко време, но това е много добър жест и много готен жест, който доцент Дончев дава. Ако имате въпроси, това е добре. Аз лично, между време, докато Жоро избира следващия въпрос, лошо ли е, страшно ли е, срамно ли е да ползваме услугите на психотерапевт и психиатър като теб? Много хора ги страх, това е било нещо лошо, избягваме. Стигмата, разбира се, е ужасяваща в психиатрията специално. Ти си невротик, ти си невротичка, ти си депресивен, ти си шизофрен. Това са едни думи, които звучат по-скоро обидно. Как да кажа, влезли в ежедневието ни и това е ужасно глупаво, защото за съжаление много често се случва, че хората разгръщат тежка симптоматика преди да стигнат до психиатър, при положение, че както и с другите човешки болести, колкото по-дълго е чакаш една болест да се развива, толкова повече пораженията на нас. Да. Пък душата, за съжаление, както и органите на тялото ни, не се възстановява. Всичко, което е загубило, остава загубено. Ти в едно предно интервю казваш, че мозъка и мозъчните клетки не се възстановяват. Да, това е факт. Което рефлектира на поведението ни. За съжаление, това е факт. И така много хора, седейки в стигмата, мой близък е болен, може би, няма да говорим на доктор, ще предпочитам да отидем на баячка или ще почнем да правим някакви мантри, не знам какви други неща. Се случват трагедии, случват се идиотски неща. Хората страдат и реално ние се срещаме с тия пациенти, след като нещата станат много-много тежки и сериозни. Да. Един блиц въпрос, който се изкушавам, за да бъдем по-щастливи, има ли мантри, които е добре да си повтаряме, т.е. да се самонастройваме, Тони? Буквално с едно изречение. Сутрин под душа, много пъти и много гурута на тази тема ни дават съвети да си повтаряме. Аз съм щастлив, аз съм усмихнат, аз мога повече, аз заслужавам повече. От твоята практика съветваш ли да има такива мантри, които ни помогнат да сме да сминеме очилата и да имаме по-качествен живот в край на краищата? Аз не знам дали това не ни вкарва в един такъв double bind да се самонавиваме, седейки много някъде в надъното на нещата. Т.
Тоест има риск да... Има риск да, как да кажа, да влезем в един наш измислен свят. Аз си мисля, че сутрешния душ е едно добро място за брифинг. Какво съм пропуснал от вчера да свърша? Това, това и това. Кое от тях искам да свърша? Това и това. А кое не искам да свърша? Това. Защо не искам да го свърша? И може ли да не го свърша? Ти много интересно говориш за искам, за силата на избора между трябва и искам. И мисля, че там е големия проблем на всички на днешно колкото време. Колкото повече е разтворена тази ножица, толкова по-застрашени сме. Сякаш повече правим това, което трябва, вместо това, което искаме. И всъщност не е ли правя това, което искам и път към щастието или рецепта за по-щастен живот? Точно така. Добре, аз приключвам с този въпрос, тъй като е наистина интересен. Виктор Рачев задава един въпрос, че напоследък нашумява думата бърнаут и започват много злоупотреби. И той дава пример. Всеки вече е в някаква депресия, в някакво напрежение, идва на работа. Разбира се, това е някакъв тип оправдание, не мога да съм на 100%. Приключва месеца и той всъщност идва и търси релевантно възнаграждение, даже и увеличение. Как да се справим с това нещо? Заболяването на човек не означава, че трябва да бъде качена заплатата, нали? Няма такава презумпция. Няма, но той не го приема като заболяване, той казва, нали, изморен съм, бърнаут и така нататък. Много стрес, много ме товариш. Да. Всичко това е окей, значи човек е дошло време да си вземе отпуската. А не да му се увеличи заплатата. Може би заплатен значи, някакво решение. Увеличаването на възнаграждението като финансови знаци не означава, че човек се е научил да се награждава. Тоест, нали... финансът е външен стимул, докато ние трябва да намерим и в нас. Парите са средство, не бива да са цел. Кажи им го, много хора не го разбират. И ако човек живее как да кажа, с илюзията за парите като цел, вероятно ще умре сам и нещастен. Казвам го като заплаха и внушение. Я го повтори. Ако човек живее за парите като цел, вероятно ще умре сам и нещастен. Страхотен съвет като за финал. И наистина е така, че има много хора дори в нашата сфера, защото в един пазар, в който се правят много пари, какъвто е така успешният и горещ пазар, на който се намираме в момента в България, най-вече в София, много хора влизат за да правят пари. Но всъщност те не осъзнават, че не са тук заради парите. Въобще всеки. Ние не работим заради парите, заради ефекта и това, което могат да ни купят парите, лайфстайла. Но като за финал, кажи ми всъщност съвета към тези, които искат повече и повече. Искам новата кола, искам по-големия апартамент, по-скъпите обувки. Всъщност това е някакво преследване на щастието в един затворен кръг ли, или наистина е удоволствие, което може да... Аз бих ги запитал, а за какво мечтаете? Вместо искам. Това ли е разлика? И по отговора какво ще се проличи? Това е нещо, което човек трябва да отговори сам на себе си. Да. Дали всъщност го иска или средата го кара да ги има тя. За какво мечтаем? А именно за какво? Като го постигаме този успех, с това цел е? Кво следва? Чудесно. Гол, извинявай, а в един от предварителните въпроси, който ни изпрати един наш зрител, имаше един или два, които много искам да задам на Тони. Ако отвори ги, ако обичаш, защото след малко идват блиц въпросите, които ние сме ти подготвили, които задаваме на всеки един от нашите гости, с които ще приключим междувременно. Последният въпрос е много, много интересен, мисля, че беше: как да не пренасяме негативните емоции от личния живот на работа и обратно? Ако някой може да ми даде отговор на този въпрос, аз ще си изям дипломата. Ударихме на камък! Ударихме на камък! Добре, но, дай малко не размиш... Не мисля, че човек може да как да кажа, да бъде ефективен, играйки роли. Да, ние играем роли, но играем роли, когато се налага да играем роли. А пък работата не е само роля. Работата е и това, което съм аз. Съществуване, да. Точно така. Част от нас. Добре. Много въпроси, обаче, да, доцент доктор Тони Дончев обеща, че на неотговорените въпроси ще се постарае той и колегите му в медицинския център, Интермедика ще се постарае да дадат отговор. Повярвайте ми, добрите отговори водят към по-добро качество на живот. Затова много бързи въпроси с много бързи отговори.
Тони, коя книга препоръчаш, която ти е повлияла най-много? Аз имам проблем с това въпрос. Mm-hmm. Аз съм болен читател на книги. Така? И чета ужасно много. Чудесно. И опитвайки се да намеря коя е... Как да кажа? Няколко. Не можах да се спра. Харесвам всички жени на света в този смисъл. Така. Не си падам любител по мъже, но харесвам всички жени на света. Така. Има много любими книги и много от тях съм чел много пъти. Mm-hmm. Една от тях е Песента на моряка на Кен Киси. Това е същия, който е написал Полета над куковичето гнездо, но онази не е психиатрична. Mm-hmm. Онази не е психиатрична. За моряци се разказва. Любима книга ми е Зен изкуството да поддържаш мотоциклет на Пърсик. Любима книга ми е... как да кажем, една цяла серия има на бюджет. Аз обичам много фантастиката и тя е научно-фантастична литература. Много успешно се приспивам с учебници по психиатрия. Тестват ми без отказ. Моя скромен съвет в тази ситуация, вместо да четете учебници по психиатрия, ако имате въпрос за това, отидете при специалиста. Той ще ви пести много така приспивни вечери. Супер. Тони, като част от предаването следващото ниво със Щеляни Георги, нашите зрители имат възможност да участват в една затворена група, в която има едно цяло общество, което споделя различни знания и най-ценното, което получават там е, че нашите гости дават материал от тях и под формата на подарък или много различни формати. Някакъв път са консултации, някакъв път са достъп до определени събития и така нататък. Подготвил ли си нещо за нашите зрители? Аз много мислих какво да е това. За съжаление, житейска мантра, дето като кажеш три изречения и живота ти става розов и хубав, няма. Да. А поне не е медицинска тая мантра. Това, което си мислех, че мога да им предложа и не е нещо, което може да бъде открито, как да кажа, много достъпно, в тази затворена общност бях научен ръководител на две дисертации за темата на бърнаут. Okay. Едната от тях е, как да кажа, за войската и може би е малко специфична, но другата е за медицински персонал и мисля да ги постнем там, ако някой го интересува как изглежда научния подход. Какво биха научили хората, ако прочитат това? Ами... Тоест, каква би била ползата им? За мен ми е много интересно, защото много често... науката ми е много... На нас двамата и като на тебе, ние в предварителен разговор споменах, че ние сме докторанти, но в икономически специалности и ние стъпваме на базата. Тя не се различава много. Тя не се различава много. Това, което винаги съветвам пациентите, е да не четат форуми. Защото в форумите... А беге, мама, това светило... И аз съм член. И аз съм член, потвърждавам. Ама пишеш ли така? Не, с женско име. Ти сири на една световна индустрия. Съжалявам. Извинявам се, лично мнение. Не, как да кажа, не е институционално. Но когато говорим за сериозни неща като медицина, е добре да четем сериозната медицинска литература, а не мнението на някой, който може би имал странични ефекти и е пренесъл странични ефекти от медикамента или от неуспешно лечение, защото да кажем, че сме 100% успешни на голяма измама. Mm-hmm. Нали? И това няма как да се случи и не е сериозно и не е научно. Но ако човек иска да се образова, а не е лошо да се образова за психиатричната болест, защото няма нито нещо срамно в нея, нито нещо обидно или грозно, то е добре да чете истинската литература. Значи моето предложение, ако някой проявява интерес към темата, да седне и да се позачете малко в общите части на тия дисертации. Те разглеждат тематиката доста по-странно и запознават ни сигурно. Да, и с критичния поглед на двама колеги специалисти, които имат лично мнение вътре. Т.е. ще видите едно истинско мнение на истински професионалисти. И то на база на изследвания, а не на догадки. Скъпи приятели, групата е Следващото ниво с Щеляни Георги във Фейсбук. Ако влезете след края на това предаване във Фейсбук и напишете Следващото ниво с Щеляни Георги, ще имате възможност в рамките на следващите дни да намерите тези дисертации, които са точно на темата на бърнаута, които със сигурност ще ви дадат много полезна информация как да се предпазите или как да действате. Така че благодаря за този наистина уникален подарък, защото ние с Георги знаем много добре какво е да напишеш дисертация, какъв къртовски труд е. И ти като научен ръководител знаеш, че за да се подпишеш
И да стои там името и твой авторитет означава, че трябва да е ценно. Така че злато даваме на нашите, на нашите зрители. А, само се вмъквам, аз съм малко нагъл днес, но искам да питам, много търговци изпитват страх. Страх от отказ, страх от срещи с или разговори, преговори с по-власт демонстриращи клиенти. Защо ни е страх? И всъщност как да се справим с този страх от хипотетичното, което може тука да се случи? Тук има мантра. Тук вече има мантра. Дай да чуем. И какво като? И какво? Какво като? Да. Да приемаме, че това ще се случи така. Какво следва аз да направя в тази ситуация? Защото много често страха ни блокира. О, да, това няма да стане. Това е абсурд. И край света свършва. Край. Спирал. Добре, приемаме, че ще се случи така. Отговорът е след въпроса какво като. Какво следва от това? Какво помага задаването този въпрос? В какъв свят ни вкарва реално? В света на алтернативите. Тоест, почваме да мислиме, да излизаме извън скованата кутия, в която сме влезли от страха и почваме да решаваме. Да, пример. Отказа от сделка не означава, че няма да продам другия. Точно така. Какво най-много ги е страх хората, които идват при теб? Можеш ли да извадиш най-големия им страх? Самотата. Самотата? Самотата е най-страх. На определени години или постоянно? Самотата като вътрешно усещане. Да си сам в присъствието на други или да си сам без други? Включително и това. Включително и това. И ти какъв съвет им даваш? Да се научат да живеят. Чудесен отговор, да се научим да живееме. Тони, топ 3 действия, които ще издигнат брокера до следващото ниво според теб. Честност, откритост и без срам. Без срам от какво? Без срам от себе си. Да не се срамуваме, сме такива, каквито сме. Каквито сме. Това не означава ли да се обичаме? Да обичаме себе си. И всичко това. И всичко това. Поне за финал, как ви свържат с вас, нашите зрители? Медицински център Интермедик. Къде се намира? На улица Нишава, номер 62. Колеги психиатри, психолози, отлични професионалисти. Колко е голям екипа? Екипа от 6 души, 6 души. Хора, за които аз лично гарантирам с душата си. Супер. И ти си там. Мога да говоря с теб. Интермедика. Интермедика. Предполагам, че в... имате ли Facebook страница? Има Facebook, има всички у нея. Супер. Ако искате да получите допълнителни отговори на вашите въпроси, аз съм абсолютно сигурен, че ако имате отговори, които ни видват на главата, на въпроси, които са важни за вас, или бе странно, защо има дни, в които се чувствате зле, трудно ви е, тежко ви е, защо някоя песен ви кара да сте по-тъжни или по-весели, всъщност как да се справите с големи страхове и неща, които знаете, че ви спират или блокират или сте дръпнали ръчната спирачка, ето един добър вариант, защото наистина, когато не може да помогнем на себе си, е добре да се обърнем към някой, който може да ни бъде полезен. Добрата новина е, че ми се струва, че ти няма да ги съдиш, ще им помогнеш на базата на това, което чуваш. Няма да им даш. Много внимавам. Да. Много внимавам. Там това няма да има, ти си идиот, ти си кретен, нали, как може да се помислиш тези неща. Не, по-скоро от това, което виждам от този разговор, от предварителния разговор с доцент Тони Дончев, е, че докато се води един много интересен разговор, който помага на човека, то му помага и за след това и всъщност решението е в обръщането и на вниманието и в разговор с един човек, който да не е друга гледна точка, не така. Тони, много благодаря за присъствието тази вечер. За мен беше огромно удоволствие. Супер епизод. Аз съм абсолютно сигурен, че ще има много сериозен отзвук. Аз и като гледам и отговорите, и въпросите по-скоро, и като гледам и отзивите, изключително много съм щастлив. Благодаря много от факта, че тази вечер имаме толкова стойностен гост, който ни помогна да се гмурнем в някои много дълбоки тайни. А ти не можеш да си представиш, аз съм сигурен, че и ти си така. Колко много въпроси имах към Тони, които не му задавах. Да, абсолютно. Не съм малко по-нагъл от тебе. Да, и пък седнал до него. Добре, не. Факт е, че наистина, буквално на всяко изречение, нали, имах като разклонение, като едно дърво. Разклонение, да. Ако един въпрос е ствола, въпросите излизат като короната на... Темата наистина е адски важна за нас, за бизнеса, въобще като хора на първо място и второ като професионалисти. И наистина много разковничета се крият в голяма част от под контекста, така мога да го кажа. Тоест основните неща, за които той говори, вече ти разклонения, за които ти говориш. Да, тук, нали, колегите също коментират, че много директен е бил
епизода, както и неговите коментари, което е така наистина. Хора, не го казвам, за да можем да правим комплименти на, на госта ни. Ние наистина караме много добри специалисти. И наистина те колегите го видяха. Доцент Тони Дончев, доцент доктор Тони Дончев, който е полковник и наистина е бил дълги години и управляващи цяла клиника в Военна медицинска академия, изключително голям опит. Огромен опит, много готин като човек. И всъщност много хора използват неговите услуги и наистина той има много отговори. И те хем изглеждат сложен, но хем се е много простич, като кажи какво искаш, за какво мечтаеш, говори си, направи го. Разликата между трябва и искам, ти искаш, ама за какво мечтаеш. Супер елементарен. Да, просто се научи да живееш. Научи се да живееш. Да. Преди да чуеме или ако не изтърпите, действително много накратко ще направим едно бързо обобщаване. Искам само да ви помоля за две неща. Ако този епизод ви е харесал, както и на нас ни хареса, харесайте страницата ни. За тези, които гледат на живо или тези, които гледат на запис, дайте по един лайк и харесайте страницата Primo Plus Academy във Facebook. Ето тя е там. Вижте или станете член на следващото ниво Щеляни Георги. В следващото ниво Щеляни Георги, тази група, ще бъдат качени две дисертации на тема Burnout. Уникално стойностни материали. Огромно количество информация, да, с супер стойност. Не ала-бала, а неща, които са изследвани на базата на безброй много проучвания от различни източници от цялата практика в целия свят. И второто нещо, което искам да ви кажа, знаете ли, че понеделник, сряда и петък Primo Plus Academy има една много интересна традиция, а именно публикуваме така наречената една минута с академията. В тази една минута даваме, цитираме известна поговорка на известен човек на различни теми и даваме интерпретациите им за брокерите или въобще за търговците. А именно даваме конкретни примери, които се четат за една минутка. Тя затова така се нарича една минута с академията, в които наши много опитни брокери и менеджери в компанията вземат една поговорка и я превеждат на езика с конкретни ситуации и съвети от брокерското ежедневие, което е приложимо за всеки един търговец на света. 3 минути на седмица. Понеже си говорим много често за минимална ефективна доза, това е една от минималните ефективни дози, които може да използвате. Срещу 3 минути на седмица да получавате голяма част от знанията, от уменията, от мъдростта, които бихте искали и които бихте могли да въведете във вашия бизнес, за да може да получавате повече с по-малко усилия. Какво ти направи впечатление? Какъв съвет би дал на нашите колеги много така на блиц тази вечер? Много работи ми направи впечатление. Най-важните, кои биха били те? Бих дал един много голям съвет. Mm-hmm. Тоест, по-скоро един най-големия, който бих дал и който също аз бих се го взел за себе си. Ако можех сега да не правя, нали, интерпретация и така нататък, на първо място бих изгледал епизода още веднъж. Това е така или иначе и мой метод на работа. Бих изгледал епизода още веднъж, с пауза, да се паузирам, за да мога да си напиша въпросите, да не говорим, че имаме уникално предложение от Тони. Това беше супер. Да зададем въпроси и екипа да отговоря на тях, което е вау. Знаеш какво ми показва това? Ние винаги сме смятали, че трябва да търсим и да работим с хората, които дават повече, които дават много повече, колкото се очаква. Точно така. Това аз съм много приятно изненадан, защото това демонстрира, че той е готов наистина да помага. Култура на даване, да. Той казва, аз ще ангажирам колегите си, за да отговориме безплатно на нещо, което струва. Аз не знам колко струва, признавам си. Никога не съм бил професионално или лично на консултация с психотерапевт, т.е. да отида да ми реши някакъв проблем. Но сега, след като говоря с него, не знам колко струва. Сигурно е с някакви адвокатски хонорари. Ми не е никак малко или поне, не знам, 50, 60, 100, 200 лева, няма никаква идея. Да. Идеята е, че човекът дава възможност заедно с екипа му. Така че задайте си въпросите, тези, които гледат на живо или които гледат в момента на запис. Дори да, или които ще го прегледат още веднъж, но за мен това е основният съвет, наистина. Тоест да се прегледа още веднъж, тъй като съм убеден, че дори да не зададете въпросите си, ще намерите нови неща за себе си в това, което сме казали. Нещата при мен, очевидно 100% покритие на риска, на стреса върху населението в България, което мисля, че е съвсем нормално. Предварителната нагласа, уважаеми колеги, ако имате идея да излезете от срещата с положителен резултат, не влизайте с негативна нагласа.
Тоест, опитайте се да влезете с максимална положителна нагласа, тъй като нагласата ще определи много голяма част от това, което ще се случи вътре. Да, нагласата няма да промени клиента, но нагласата ще промени възприятието на клиента за това, кого вижда. Нагласата ще промени езика на тялото, нагласата ще промени дишането ви, нагласата ще промени вашето изражение, нагласата ще промени вашия тон на гласа, нагласата ще промени вашата дикция, нагласата ще промени структурата на вашата презентация. Така че предварителната нагласа е изключително важна за крайния изход на срещата. Различни нива на поносимост на стрес. На стрес, мисля, че това също е съвсем нормално. Дехуманизацията, много важно. Момента, в който започнем да третираме хората като някакъв предмет, всъщност показва, че, айде да не казвам крайността, ние вече не сме за този бизнес, но в момента не сме за работа с хора и за срещи с хора. Това не е ли като да гледаш на човека на среща, който със своите уникални за него емоции, чувства, страхове, притеснения, като просто на бройка? Да, да, а, още някакъв, бройка, да. Още някакъв, цифра, комисионна, бройка, да, нещо, да. Супер грешна е това, защото по този начин ти вървиш срещу основния принцип на работата, а именно за това, че ние работим с хора, не с недвижими имоти. Точно така, да. Не работим с тукли, не работим с имоти, основно работим с хора. И това е изключително важно, да не виждаш просто една касичка с пари, човека да влизаш, той не го каза с предварителните шаблони, изцяло и кажеш, ами това е, или така ще го направим задължително, да разбереш, че на среща има човек, който има своите чувства, да. И си има своята карта и начин на мислене. Тъй като много добре знаете, че никой не го е грижа колко много знаете, докато не разберат, че ви е грижа. Това сме го коментирали много пъти. Така че в момента, в който усетим този термин дехуманизация, а именно излизаме от контекста на емоциите на хората и просто ги третираме като предмети, очевидно е един синдром, т.е. един показател за това, че вече сме в някакъв процес на стрес, на бърнаут или каквото и да е там в момента. Също така много важно, наблюдавайте момента, в който имате загуба на енергия, удовлетвореност от това, което правите, удоволствието от живота въобще. И много често се случва за точно в една такава ситуация. Да, виждам го, осъзнавам го, но понеже имам много работа, затова не прекратявам този процес и не си взимам почивка или отпуска и така нататък. На първо място, отпуската в един такъв момент може да бъде и няколко часа, може да бъде половин ден, може да бъде час, може да бъде просто разговор с някой, който знаете, че ви влияе много добре. Така че не приемайте крайността, аз нямам един месец, как, кога ще почивам един месец. Само може да припомня това, с което започнах. Да, да. Бертранд Ръсел. Един от симптомите на приближаващ емоционален колапс и бърнаут е вярването, че работата ви е ужасно важна. А, да. Това пък е, да. Това ми казва, да. Не мога да почивам, защото имам да върша 100 неща. Да, защото ще спасава света. Да. Супермен. Ако не си позволиш сега и не решиш доброволно, че ще почиваш, ще ти се наложи да почиваш рано или късно. Окей, друго. Вентилирането, т.е. това е парата, къде изпускаме парата. Очевидно изпускаме пара при добра комуникация. Тоест това е един канал на вентилиране, а именно ако нямаме задръжки в комуникация с всички нива в организацията, това е един много добър инструмент за вентилиране. Тази въпросна пък обща комуникация, която се случва на нива тимбилдинг и при групови събития, както и хобито, нали, което коментирахме, там мисля, че доста нашироко стана въпрос точно как хобито може да бъде изпускане на парата. Аз, за да дам реален пример, аз моето хоби основно го практикувам понеделник и четвъртък. Тази седмица изпуснах понеделник по една определена причина и тъй като утре е четвъртък, аз горя всъщност от вторник, нали? Което, докато си говорихте за хобито, всъщност аз си го асимилирам за себе си, че изключително сериозен фактор в този процес на вентилиране, в този процес на изпускане на енергия, в очакването, ако щеш, в това как днес ще виждаш деня си поради това, че хобито ще бъде част от него или че утре ще бъде и така нататък. Така че супер важно за хората, които имат и за хората, които нямат. Добре, нещо за финал? За отпуските. Отложете всичко, което може да бъде отложено. Но това пък беше уникален сега. Да, отложете всичко, което може да бъде отложено и това мога да го кажа едно като подкрепа на Тони и второ като нещо, което аз съм започнал да правя може би преди, не мога да кажа преди какво определено време, но света не е свършил.
Супермен не е приключил мисията си, просто е въпрос на управление на приоритети. Много хора плащат десетки хиляди долари, за да отидат и да слушат Тони Робинс. Вие имахте безплатния шанс да слушате Тони Дончев. И той каза много добри съвети, които всъщност ние сме чували и на тренингите на Тони Робинс. Ние сме едни от тези, които сме давали десетки хиляди лева не само за обучение на Тони Робинс, но и за други, за да можем да имаме по-добро качество на живот. Няколко интерпретации от моя страна, ако ти си приключвам. Да. Няма да повтарям това, което каза Георги, до известна степен се подпокриваме, но искам да обърна внимание, че има различни видове стрес. И той може да бъде позитивен, негативен, и двата вида влияят на физиологичните процеси в тялото и го променят. Много често се шегуваме с някои колеги в офиса, които казват: а, човек, края на седмицата е, сега ще ми дойде идеално да разпусна едно парти. Какво правят, отиват в петък вечер, размазват се тотално. Да. Това го правят много хора. Ние сме го правили, ние го правим също. И друга седмица, но по-рядко. И всъщност какво се получава? Супер едно яко парти, реално погледнато цяла нощ си бодувал, на крак си, обикновено си хапнал, пинал или някои други хора правят други неща, и всъщност ти в неделя си един още по-голям дроп. Хората бъркат това, че ако отидат емоционално да разпуснат на такова парти и да купонясват до зори, всъщност натоварят изключително физически много физическото си тяло. И много често ние всички казваме: трябва ми отпуска от отпуска. От отпуска, да. Връщам се от почивка и аз какво направих? Починах ли си или не? Затова от години насам с другара Янков сме измислили система, в който наистина като си почиваме, да си почиваме и да правим нещата, които имат комплексен ефект, а не само емоционално зареждане на сметка на физическото или физическо зареждане на сметка на емоционалното здраве или духовно такова. Много важно, каза Тони, и ние го твърдиме. Ние сами избираме как да интерпретираме нещата, които ни се случват. За един нещата са с знак минус, за друг с знак плюс. А събитието е едно и също. Да. Не забравяйте, че два минуса могат да бъдат един плюс. За един е сватба, за друг е братва. Стара българска поговорка. За един чашата е пълна, за друг празна. Полу. Точно така. За това зависи изключително много от вас как вие ще интерпретирате нещата. Някой ще каже: е, много дълго предаване. Друг ще каже: много интересни неща научихме в това дълго предаване, защото имахме възможност да чуем повече неща. Въпрос на гледна точка. Или тъкмо ще намеря 2 часа в неделя след обед, точно с какво да го запълня с това дълго предаване. Точно така. Затова много е важно емоциите, които ние предаваме. Няма лоши или хубави неща, в случай на някакви крайности. Въпреки че дори някой да каже: е, какво хубаво е на това един човек да си, да се замине от този свят, както каза Тони. Да, според нас е така, обаче ние не знаем дали той наистина не е едно много по-хубаво място, както казват и наши приятели вляво от мен. Затова внимавайте какъв смисъл предавате на това, което се случва около вас. Много важен съвет от Тони: неуспехът не е срамен, а трябва да се научим да споделяме. Научете се да споделяте с хората, които вярвате, на които имате доверие, тези, които знаят и могат и са доказали, че правят по-добре нещата от вас, за да може да получите съвет как да извлечете позитив от тази ситуация, какво да се научите, да го вградите в система, за да не се допуска още веднъж. Споделянето всъщност винаги дава различна гледна точка. Споделянето ни кара ни да мислим ние по друг начин. Тоест факта, че вече сме го изказали, понякога е, даже чухме себе си само в момента на изказването и даже без да ни е коментирал човека на среща, вече нашата интерпретация е различна. Абсолютно верно. Повтарям за пореден път, картата не е територия, т.е. това, което ние си мисляме и смятаме и определяме, че животът е, не означава, че животът всъщност е. Това, че ние мислиме, че така трябва да бъде, или това е правилният начин, или имаме определена оценка, не означава, че това всъщност в животът е така. Ако ние си мислиме, че клиентът ни на първа среща трябва да разпише договорът, това е нашата карта, но реалността е, че никъде не пише, че това трябва да се случи първи път. Напротив, добрите търговци знаят, че сделките се получават след 5-6 контакт, точно и точно тези успяват, които имат възможността да опознават територията. Все едно аз в момента да си мисля, че тази стая, защото имам една карта, също си много добър пример. Някой от вас да си направи труда в града, в който живеете, отидете и вземете една карта от архива на местния музей от преди 100 или от преди 200 години. Искам да тръгнете по тогавашната главна улица или да тръгнете по съседните улици. Използвайте картата от преди 100 години на вашия град. Много ми е интересно кога ще си щупите краката, не дай си Боже, и колко пъти ще се сблъскате в новопостроени сгради или старата ще застанете някъде, където вече тази улица едно време е имало, а сега няма. Тоест, начинът по който ние мислиме не означава, че това отговаря на реалността.
Обърна ли внимание на това, което каза Тони, че трябва да държим отворени канали на комуникация с клиента? Mm-hmm. И другото, което е да поискаме и да получим информирано съгласие. Много често ние казваме, господин клиент или господин продавач или господин купувач, мога ли да ви задам някакви въпроси, които са важни за или еди какво се решто си? Да. Ако ви е страх да задавате въпроси, ето ви е решението. Попитайте за разрешение. Съгласие. Много добре. Емпатията уникална. Хора, намерете си хоби, за да разпускате в този свят, в който не всеки от нас може да контролира стреса. Стресът ни се случва докато живеем. Ние си го и причиняваме, но има и външни фактори, които чрез интерпретациите ни го причиняват. Толкова народ изпищя и се оплакваше от лошото време, за това, че навън валял дъжд. Да. На мен пък беше хубаво. Не трябваше, когато имам срещи навън, целият да съм в подплувно или тежките горещи нощи. Аз мога да споделя това. Нали? Да. Или другото нещо, което оплакваме се от това, че беше лошо лято и че липсваше хубавото време. Ние не оценяваме. Това на морето си беше перфектно. Вярно е, когато бях и аз на почивка, и двете големи почивки, да. И в България, и извън България бяха перфектно време. Но ние знаеме как да го избегнем и да отидем така. Да, имаме връзки. Да, хората не оценяват това, което имат, а именно ревахме за това, че имаше лошо време, че нямаше хубаво време. Ами ако ни спре въздуха, ами ако ни спре водата, ами ако ни спре слънцето, оценяваме ли го тогава, какво ще се получи? Ма ние вече ревем, че стана топло. Аха, дай сега. Да. Човек няма угодия, това също е много важно, както разбира се клиента. Другото нещо, което изключва, да, хоби. Намерете си хоби, за да може да разпускате. Правете неща, които ви доставят удоволствие, които оставате сами със себе си, за да може да поемете тежести и трудности на деня, които са неминуема част от нашето ежедневие. Аз лично смятам, че трябва да има мантри, които да си повтаряме сутрин, обед или вечер, които да ни мотивират, но тук се осъзнах, че ако ти влезеш в един илюзионен свят, в който си кажеш, аз съм велик, нямам проблеми, всичко е наред, велик търговец, а всъщност получаваш отказ след отказ и така седмици, месеци наред, очевидно, трябва да спреш тези мантри и да зададеш обективния въпрос. Каква е причината аз да не постигам целите си? Да. И много други такива. Те нещата си би трябвало да са свързани. Тоест, нали, мантрата сама по себе си не би трябвало да работи като законът на привличането или, нали, сега аз съм най-успешният търговец на света и штрак. Да. Тоест, трябва да сме здраво стъпили на земята, но да гледаме напред. И като за финал искам да кажа, че много често ние пропускаме да си задаваме големия въпрос. Какво по-точно искам? Защо го искам? За какво мечтая? Много от нас, искам да изгарам такива комисиони, искам такава работа, такава кола, такава жена, такъв мъж, такава къща, такива деца. Момент, това в унисон ли е с това, което вие искате, с това, което вие мечтаете? Дали това, което вие желаете и това, което са вашите цели, са в унисон? Именно, примерно, аз искам да сваля, моята цел е да сваля 10 кг. Но аз искам, като се прибера до вечера вкъщи, да отворя две бири с един пакет чипс. Виждате ли разликата между целта ми, искам да съм в по-добра форма с 10 кг по-надолу, примерно казвам, и това, което не сте и това, което желая. Обаче, ако двете са в унисон, примерно, искам да сваля 10 кг и желая до вечер да се нахраня здравословно с вкусна салата и с чисто месо или с чиста храна, без да ям джунк, това вече не достава удоволствие. Това е много важно, всеки един от нас се задава въпроса какво мечтаем. В нашия офис винаги започваме, когато става въпрос за лични таргети, като брокери, като бизнес, е какво искаме, какъв е крайният резултат, който искаме да постигнем и защо го искаме. Ние не работим за парите, нали така? Ами винаги е добре да тръгнем отвънка навътре. Реално, ако се опитаме да се фокусираме върху една определена точка, а няма част от голямата картина, много често може някъде пътя да се счупи, може да сбъркаме пътя. А от друга страна, много често нещата, пък, които искаме, ако не сме си задали истинския въпрос, точно това е тяхната цел. Да. Може, ако влезете в малко повече детайли да ги анализирате, може да видите всъщност, че голяма част от тях са ви наложени от обкръжаващата среда, а не са ваше лично желание. И това оказа също нашия гост тая вечер. Да. Завършвам с и какво като, и какво от това. Великият риторичен въпрос, който трябва да се задавам, всъщност коригирам се. Не е риторичен, той наистина изисква отговор. А именно, когато ви е страх от нещо, представете си кои са възможно най-лошите неща, които могат да се случат. И всъщност представете си, претеглете възможностите това да се случи. И какво като? И какво като? Какво като се случи? Жив ли е човек? Жив е. Този клиент, ако не е хепи, окей, ще е някой друг. Ако сега не стане, на втората среща стане. Ако не може да продадем този имот или да постигнем целите си, какво от това? Животът не свършва. В края на краища, нали всички работиме, за да може да имаме по-добро качество на живота?
както за нас, така и за хората около нас и за нашите клиенти. Дами и господа, мисля, че постигнахме нов рекорд, бихме си времето. Да, постигнахме нов рекорд. В ефир сме 95 минути, страшни откачалки, но толкова огромно желание имаме да ви кажем и да ви споделим неща, които сме абсолютно сигурни, че ще променят вашия живот така, както те са променили нашия живот. А и гостът беше предразполагащ. Той винаги е предразполагащ, което означава, че е много добър в работата си. Въпреки това е време да прекратяваме, защото след 95 минути в ефир, мисля, че да. Това е един от логичните действия, които трябва да направим вече. Всяко хубаво нещо си има начало и край. Всяко хубаво нещо си има начало и край. Но човек има е добре да живее, трябва да види края на следващото ниво и на епизод 25. Уважаеми приятели, ако смятате, че това нещо е било полезно за вас, ама аз съм убеден, че смятате наистина така, натиснете бутончето share или споделете, за да достигне до максимално количество хора този епизод, тъй като аз смятам, че беше наистина обширен и въпреки, че говорим в контекста понякога на конкретни брокерски техники и практики, много хора могат да се възползват от съветите на един доказан специалист в България. Просто променете думичката брокер с нещо. Търговец, консултант, продавач на мобилни устройства, застрахователни продукти или каквото и да е там, защото примерите са едно към едно. Не забравяйте да следите и страницата на Premium Plus Academy, тъй като, както разбрахте, там има изключително интересна рубрика понеделник, сряда и петък, минутката с Premium Plus Academy, минималната ефективна доза, 3 минути инвестиция от вашето време с постигане на голямо количество резултати. Току-що нашият оператор любезно ни съдейства с координатите на всички видове комуникационни канали, с които може да се образовате. Затова очакваме в YouTube канала ни, Premium Plus недвижими имоти. Абонирайте се или натиснете бутона Subscribe, в зависимост от вашата версия, и също така натиснете и камбанката, за да може да знаете всеки път, когато качим видео. Разчитаме на вас този ценен епизод да достигне до повече хора. Бъдете онези просветлители, будители, които със свещ в ръка, именно ценното знание, помагат и разсеват тъмнината. И не забравяйте да ни изпращате обратна връзка под всякаква форма, каквато имате, съобщения, лични, обществени и така нататък. Обожаваме обратната връзка, това ни прави по-добри, а в крайна сметка нашата мисия е да подигне нивото на бранша. И какво от това? Желаем ви прекрасна вечер, не забравяйте да създавате въпроса и какво от това, за да може страхът, който ви обзема, да не дърпа ръчната спирачка на вашия мощен автомобил и да ви пречи да живеете живота на вашите мечти. И просто живейте. Просто живейте и се забавлявайте. От мен Щелян Калчев, за мен беше огромно удоволствие. Благодаря ви за отделеното време. Желая ви страхотна вечер. Другата сряда, живот и здраве. Ще говорим за тотално различна сфера. От света на ума, съзнанието и подсъзнанието. Живот и здраве. Ще се изстреляме в виртуалния свят и ще поговорим за много други неща, но айде да не разказвам. Айде да разказвам. Ще говорим за нещо много непознато, за тема, която въобще не сме засягали тук. Да. Лека вечер. Дайте по едно сърчице. Хубава вечер от нас. Чао. Чао, чао.